Студено му било и мокро и ще се разболее. Ми как няма да се разболееш, като ти си надул климатика на 30 градуса и се сушиш като луканка? Тилко, аз тренирам, аз спортувам. Фитнеса не е спорт. Да дигаш 200 кила мъртва тяга и гърбът да е щупен като дъга на черни връх не е спорт. Да тъпчеш бургери и дюнери и пици по цял ден и да казваш: аз съм в зареждащ период днеска. Не е спорт. Да трепериш на фитнеса пред рецепцията пулен на 800 мг кофеин. 30 минути да се приказва, че са верки отпреди и да се чуете, че са биете или какво ще правите. Не е спорт. Сега женски са хиляди до ушите, като Слендърмен. Ама чакай. Имам нещо и за вас. Да си 80 кила, да си лечи целулита през 4 клина, които си обуа. Да сложиш 160 кг хиптръст и за 30 минути да направиш 5 повторения. Не е спорт. Мен не ме засяга какво правите с живота си. Или пък да съм толкова изпаднал, че просто да хейтвам някакви хора в Инстаграм или в ТикТок. Моята цел е да се замислите малко и да спрете да се самозалъгвате. Сега ще има страшно много обидени и ще има: Стилко, ми ти, ама Стилко, ти мене не ме гледай. Аз се грижа за себе си. Няма нищо лошо да се храниш. Няма нищо лошо в бодибилдинга. Няма нищо лошо в това да дигаш тежко. Въпросът е, че това, което правят 90% от вас, няма нищо общо с спорта. Хората са оказали: истината боли. Спорта е здраве. Не тия работи, които изброих. Айде, чао!